Здравейте, вие гледате Лице в лице. Шокът Брекзит. Великобритания гласува за излизане от Европейския съюз. Мнозина са оплашени. Сега по тази тема ще разговарям с доцента Атанас Семов. Здравейте. Здравейте. И с колегата от Вестник Сега, Светослав Терзиев. Здравейте и добре дошли на вас. А какво това? Аз няма да ви питам, очаквахте ли, защото аз, например, очаквах. Даже снощи казах с едни приятели, че очаквам тази изненада. И сутринта казаха, не, това не може да е толкова да си прозорлива, ти просто залагаш на черните сценарии по принцип. Така че няма значение какво сме очаквали, какво следва. Позволете ми в началото първо да изразя много силно възмущение от поредното политическо безобразие на Росен Плевнелиев. Вчера в Софийския университет, който почти обяви война при евентуално разпадане на Европейския съюз. Подобно безотговорно политическо говорене е недопустимо. И мисля, че сериозно може да се помисли Народното събрание да приеме декларация, с която да призове Росен Плевнелиев до края на мандата си да се въздържа от политически изяви. Защото в противен случай последиците могат да бъдат наистина болезнени. Ма какво е казал президент? И нещо повече, на сайта на президента е качена невярна информация за вчерашните му думи, където израза война е скрит зад израза дестабилизация. А вие какво чухте, доцент? Чух това, което излъчиха и вашите новини включително, че ако Европа с Европейския съюз се разпадне, следва война. Подобно безотговорно политическо говорене е недопустимо за нито един сериозен политически фактор. Точно този тип безконтролно, безотговорно политическо говорене доведе и до този изключително драматичен резултат в Обединеното кралство. Това, което видяхме в Англия тази нощ и тази сутрин, е доказателство колко опасни могат да бъдат измеренията на това случайни хора да имат силно влияние в политиката и на това демагогията да се дава терен за изява. Това, което направиха британските избиратели, според мен е изключително голяма грешка електорална. Цената, която Обединеното кралство ще плати, е чудовищно голяма. В хиляди пъти по-голяма, отколкото цената на членството беше досега. И което е по-съществено, тази цена ще я плаща цяла Европа. Тази цена ще я плаща 250 000 български граждани. И това е цената на една огромна политическа грешка. Грешката на Дейвид Камерън. Един много силен политик, който силен направи голяма грешка. Силен политик. За да спаси, грешката му е, че той за да получи малко повече власт, за да спаси управлението, заложи цялата власт и, за съжаление, в крайна сметка заложи бъдещето на Обединеното кралство, което вече не е Обединено кралство. Мислите, че референдум е бил залог за властта му? Не, ангажимента да направи референдум. Именно. Поет, разбира се. Това е една грешка, която се прави на много места в Европа и е много важно да бъде разбрана правилно. Опита на основните, на сериозните политически партии да изземат екстремистското говорене на крайните националистически формации довежда до увеличаване на влиянието на това говорене. Опита на Камерън да изземе инициативата по антиевропейската тема на Фаръч и на други, включително и в собствената му формация, като Джонсън, политици, доведе до това, че години наред, 4 години поне, в Обединеното кралство се говореше само на темата на пускане на Европейския съюз. Подценяване огромно на това какво може да предизвика в съзнанието на масовия избирател едно такова говорене. И разбира се, изпирам до тук, с тия встъпителни думи, огромна вина за това, което се случва в Обединеното кралство, има и Ангела Меркел. Това безобразно, също така доста безотговорно и хаотично говорене по темата за бежанците, засили изключително много страховете на британските граждани, че този Европейски съюз ги обрича. Не само на британските, на мнозина. Разбира се, но просто тези Меркел оплаши много европейци със своята нещо като либерална, нещо като модерна, нещо като много разбираща и съчувстваща позиция, която оплаши мнозина в Европа и не само. Една поредица от грешки, резултата от които ние ще плащаме всички заедно скъпо, а за Обединеното кралство са драматични с елементи на трагизъм. Вече Обединено кралство не съществува. Така, господин Терзиев, според вас ще се стигне ли вече наистина и до разкъсване на самата Великобритания, да се свие до Англия, защото и Шотландия и Ирландия гласуваха за оставане. Много убедително гласуваха за оставане. Само Уелс гласува подкрепа на Брекзита. Залога беше прекалено голям.
за укрепване на властта на един премиер. Той направи този залог през януари 2013 година, с мисъл за изборите през 2015 година. И наистина ги спечели с неочаквано голямо мнозинство, защото привлече по този начин и много евроскептици в своя лагер. Но след това трябваше да плати цената и тя ужасяваща. Тази грешка може да струва много повече на Великобритания, на Обединеното кралство, отколкото така първоначално изглежда. Ще излезем от Европейския съюз и ще загубим някои там контакти и някои привилегии, и някакви възможности за влияние. Всъщност, следващият въпрос, който незабавно възникна, е: добре де, Обединеното кралство ще остане ли обединено? След като се видя, че Шотландия масово гласува за оставане в Европейския съюз. Те искат да са в Европейския съюз. И ако техният референдум преди две години беше неуспешен за отделяне от Обединеното кралство, причината главно беше за това, че им бе казано от Европейския съюз: излезете ли от Обединеното кралство, излизате и от Европейския съюз и ще кандидатствате отново като самостоятелна държава. Само това ги задържа в Обединеното кралство. Днес си говори, днес в Шотландия говорят отново за нов референдум. Да, тяхната министър-председателка каза, че ще иска нов референдум. И той несъмнено вече ще бъде спечелен от националистите, защото към тях ще се присъединят и проевропейски настроените граждани, които не са чак толкова националистически настроени и не искаха до сега отделяне, но те искат да са в Европейския съюз. При такъв залог, вече наистина референдум може да струва много на Обединеното кралство. Но това е прекрояване на картата на Европа отново, след като и Великобритания може да се разпадне. Нищо чудно и с Ирландия да се случи това. По каква логика за Шотландия може, за Ирландия не може? Много силно ще се... Господин Терзийски е много по-добър специалист от мен в тази материя и знае, че е много силен тласък за разпадане на държавите ще има сега в Испания. Където май социалистите идват на власт, според социологическите изследвания. Изпитанието, на което е подложена Европа от тук нататък, изисква много отговорно поведение. Две други страни искат референдуми. И което е много съществено, защото сигурно и голяма част от нашите зрители се вълнуват за България. Какво следва? Какво следва за България? Една от големите тежести за бъдещето на Европа ляга върху България. Нещо, за което не съм убеден, че сме готови. Защо? Защото само след 12 месеца започва председателството на тройката на Европейския съюз, в което участва България. И там има три драматични проблема. Първият, че това беше тройката, в която трябваше да участва Великобритания. Обединеното кралство. Сега е немислимо те да имат председателство на Европейския съюз в края на процеса на напускане. Навярно ще бъдат променени или правилата, или ще бъде заменено Обединеното кралство с друга голяма и стара държава член, която да се включи в движение. В последния момент. Второ обаче, тежестта на българското председателство става огромна. Ние и до сега можехме да се съмняваме дали сме готови за отговорността да ръководим за 6 месеца работата на съвета и на органите. Меглена Кунева беше много притеснена, още преди няколко месеца разговаряхме. Тя знае за какво става дума. Но сега за нас отговорността е двойно по-голяма, защото ние сме единствената по-стабилна и като големина държава. Третата държава в тройката е Малта. С нас е Естония, но преди нас е Малта. И това са държави, които няма как да поемат тази голяма отговорност. А за нас тази отговорност е свързана и с това, че ние задължително трябва да проведем парламентарни избори поне година преди да поемем председателството на Европейския съюз. Защото как си представяте най-бедната и не особено политически стабилна държава като България да бъде председател на Европейския съюз в период, в който провежда вътрешни парламентарни избори? Тоест без правителство. Да поемем председателството на Европейския съюз втората половина на 2018 година. Когато трябва да са редовните избори. Това е напълно недопустимо. И мисля, че правителството на Борисов има съвсем елегантната възможност с една декларация на Народното събрание, навярно подкрепена с много широко мнозинство, да прекрати мандата на този парламент сравнително на време, за да може да се състави стабилно и готово да поеме тежката отговорност по ръководството на съвета на Европейския съюз ново правителство. И в този смисъл смятам, че за България съвсем естествено. Господин Терзиев, нещо не е... Аз мисля, че британците поне в това отношение могат да ни облегчат, защото ако те наистина не изпълнят мисията си да поемат председателството през първата половина на 2018, ще отиде България, може да бъде изтеглена и тогава този въпрос няма да стои на есен. Но този въпрос но не е толкова важно това. Само два конкретни въпроса. Още сега на 28 и 29 Европейския съвет. Знаем всички, че този референдум няма задължително действие. Тоест, ако
депутатите в парламента решат, могат да го отхвърлят. Не, не може. Най-старата демокрация така е, така в държавания е, свят, такова ако не сме. Но няма, задължителна сила. Не. Изключвате тази вероятност пред страха, пред заплахата на Юнкер, който каза веднага напускайте, веднага подавайте молба, пред това, че британската лира се срива, пред това, че се говори за втора рецесия в Европа. Депутатите да кажат в името на оцеляването да отхвърлим референдума. Както перифразирайки Каравелов, може да кажем, в тяхното отечество такива неща са невъзможни. Вижте, нищо не задължаваше Камерън да обяви, че подава оставка. Може да продължи да формално е така, да продължи да управлява. Даже има едно комфортно мнозинство в парламента, което го капитулира каузата му. Естествено. Ето тук е проблема. Че всъщност това е една катастрофирала политика. И следователно, не само министър-председателя и депутатите не могат нищо повече да направят, освен да приемат фактите каквито са и да кажат британският народ, Обединеното кралство всъщност, хората се произнесоха, това поискаха от нас. Ние не сме съгласни, не ни харесва, ние ги агитирахме за друго, но в крайна сметка народът реши. Следователно, няма как да се излезе от тази ситуация. Единствената следваща стъпка, която може да направи Великобритания, наистина по най-бързия начин да поиска задействане на член 50 от договора за Европейския съюз, т.е. за излизане от Европейския съюз и да се задейства този механизъм, който до сега не е функционирал. Обаче, какво означава? Мнозина се питат, знаете колко български работници има там, колко студенти има, колко хора, които се занимават с научна работа, какво ще се случи с българите, ако наистина Великобритания напусне Европейския съюз. Още фактически. Преди да напусне, ще има проблем. Преди да напусне, защото, защо? Разбира се, защото ние много добре знаем, че българите и румънците бяха използвани като плашило от Фарач и други като него, които да обясняват колко лошо е разширяването на Европейския съюз, интеграцията, свободното движение на лица, поради което очаквам, извинете ме за израза, първите, които ще бъдат погнати в Обединеното кралство, да бъдат българи и румънци. Там се създаде едно особено негативно отношение към нас, много несправедливо, напълно неадекватно на фона на доказаната с числа и до днес по-голяма миграция към Обединеното кралство от бивши колонии, от държави извън Европейския съюз, колкото от нашите. Доказаната полза от работниците от България, Румъния, Полша. И въпреки това очаквам да има силни, вече по-очевидни, по-демонстративни настроения спрямо българи и румънци. Много трудно ще стане за нашите въпрос студенти там. Въпрос на настроение или въпрос на факти? Какво ще се случи? Няма да ги приемат в университети, няма да им ще дават заеми? И до сега им създаваха трудности, сега ще им създават много по-големи проблеми, още преди Обединеното кралство да напусне. Тъй като аз пък не съм убеден, че ще се развие сценария с бързото напускане. Бързото излизане на Обединеното кралство в Европейския съюз е практически невъзможно. То е свързано с чудовищно големи икономически и юридически последици. То може да стане само в резултат на много тежки преговори. Това е втората по големина икономика в Европейския съюз, след германската. Това е държава, която няма свои договорни отношения, търговски с нито една държава в света, а като част от Европейския съюз до сега е ползвала европейските договорености. И в този смисъл аз съм склонен да смятам, че може би ще се предвиди постепенно напускане, което може да продължи до 5 години, за да няма такъв мащабен шок на европейския пазар, какъвто би имало при едно внезапно, бързо напускане. Половината от износа на Обединеното кралство е за Европа. 2/3 от вноса на Обединеното кралство от Европейския съюз. Това не може да стане тук от днес за утре. Но това, което сигурно ще стане, е, че вместо една британска държава в Европейския съюз ще има други две. Други две. Шотландия и, навярно, може би не е изключено Обединена Ирландия. Искам да ви попитам, това обаче ще доведе ли, защото това е големия въпрос, до някаква реформа на европейската бюрокрация, на Европейския съюз, на Еврокомисията. Ние виждаме, че там си сипват безкрайно много пари, правят се офиси, дават се представителни. За хора, колкото евродепутати съм слушал, умълци не виждам някаква мисъл, някаква сила, някаква визия. Те са някакви хора, които ходят там, печелят пари. Ще се промени ли Европейския съюз, защото той такъв е безплоден и сенилен, според мен, на този етап. Не знам, господин Терзиев, дали не ми са силни думи. Ами няма да остане същи. Просто да, но защото дебатът вече е прекалено задълбочен. Той засяга основите на Европейския съюз и се поставя въпроса за какво ни служи. Значи трябва да се доказва отново ползата от Европейския съюз. Mm-hmm. Европейският съюз е създаден, за да няма войни. Той е създаден, за да се избегнат конфликтите, главно между Германия и Франция, ползвайки пулките от Първата и Втората световна война. Нещо повече. Той е създаден с насърчението лично от Чърчил на това обединение, първо на въглищата и стоманата, а след това на общия пазар.
без желание на англичаните да участват, защото те по това време се чувстват все още достатъчно силни с техната британска общност и така нататък. Но ако започне този процес на дезинтеграция, той е много опасен, защото какво ще имаме в Европа, представете си след една такова разпадане? Ще имаме една изключително силна Германия, небалансирана абсолютно от никого. За сега Франция ще се опитва да играе ролята, вече много по-слаба, разбира се, роля на балансьор в Европейския съюз. Тя разчиташе твърде много на Великобритания, за да балансира двете държави едновременно тежестта на Германия. Сега нещата ще тръгнат в една такава асиметрична посока и никой не знае при такова засилване на Германия какви ще бъдат и политическите процеси в самата нея. Защото всичко може да се очаква. Защото пък ги дадем. Благодаря ви за този разговор. С едно изречение, само ако Европейския съюз иска да продължи да съществува, той е обречен да се реформира радикално, тъй като тези антиевропейски настроения не са неоснователни и не са само в Обединеното кралство. Абсолютно не са неоснователни, особено с тази администрация, която е ужасяваща. Благодаря за този разговор. Изчакайте рекламите. А след това за икономическите последици за Европа, за България, чака ли ни икономическа криза? Какво ще се случи с петрола? Прогнозата на Владимир Каролев след маничко. Студиото вече икономистът и съветник на икономическия министър Лукарски Владимир Каролев. Здравейте и добре дошли. Казвайте какви ще са икономическите последици според вас, според вашата прогноза от това, което сте гледали днес. Бунтът на пазарите, срива на паунда. Сризата разочаровам. Ти свърши преди малко с аноза, че аз ще кажа какво стане с цената на петрола. И той падна сега. Да, ма ще продължава ли? Подвеждаш въпрос на студенти, на професори по финанси, който аз го чух 91 година като студент в Канада, е каква е вероятността утре цената на, и тук можеш да сложиш каквото искаш, петрол, злато, паунд, акциите на Кока-Кола, да се увеличат или да се намалят утре. Знаеш ли каква е вероятността? 50%. Тоест 50% е шанса утре долар да поскъпне или да спадне спрямо паунда. Така че не може да говорим върху прогнози за конкретни стоки и акции, може да говорим и за тенденции. Да, казвам, да, че се задава втора голяма рецесия. Втори голям проблем за Европа. Моето мнение, разбира се, може да не съм прав. Първо, рецесия аз не очаквам нито за Европа, нито за Англия. По една много проста причина. Наскоро мина Европейския съюз през сериозен проблем. Говоря за глобалната финансово-икономическа криза през 2008-2009 година. И до сега, последните две години, има много сериозен напредък по най-основните икономически показатели. Най-вече това е заетостта, инвестициите и много ниска инфлация, даже дефлация в много страни. Че ще има краткосрочни, дали ще е дневна, седмична, месечна или няколко месечни сривове в най-различни финансови пазари, пазари на стоки, да. Но даже и самия паунд, който с нощи се търгуваше на 1,49, защото вчера, между другото, се увеличи заради надеждата, че ще остане, да. Сутринта падна от 1,49 за долара, говоря, към 1,31, т.е. 1,31 долара за паунд, което беше най-ниското ниво на... От 30 години насам. От 85-та година, да. 31. Но пък, преди да дойда, погледнах, той се е възстановил, все още е под нивото вчера, около 1,38. По-сериозен е проблема с стойността на акциите на фондовата борса в Лондон, защото сега не съм видял, защото тя още не е затворила, но преди половин час около 120-130 милиарда, защото през деня се променя паунда, т.е. към 150-160 даже милиона долара, от стойността на английските компании, всъщност на компаниите на борсата в Лондон, защото не само английски, изчезна. И сега да кажа какво е важно това за те, които са гласували. И какъв е смисъл, да, това, което, и тази интервенция на Bank of England, която направи в Великобритания. Това, което е важно, че ако утре един англичанин, независимо дали е гласувал за или против оставането в Европейския съюз, отиде и попита инвестиционния си съветник, а извинявай, моя портфел пенсионен, на каква стойност е? Той ще му каже, ами на около 10-15% по-ниска стойност. Ами защо? Ами защото 52% от англичаните гласуваха да излезем от Европейския съюз. Ако утре някой кацне в Нью-Йорк, а те много кацат в Нью-Йорк от Лондон, не скорзия, е кратки път и отидат да си сменят, нали, паундовете в долари, и значи разбера, че стейка мартинето в някой бар в Нью-Йорк ще е много по... не много, но около 7-8% по-скъп, отколкото вчера. И всъщност за мен е най-важният резултат на този
от този референдум е, те са два всъщност. Едното е, че не трябва да се поставят на референдум неща, които общо взето крайният резултат от тях ще бъде базиран не на разум, а на емоция. Ако погледнете как са гласували по възрастови групи и по образователни групи на този референдум, ясно става, че за излизане от Англия са гласували тези, които имат някакви добри спомени предимно към младостта и детството си, защото... Възрастните хора, така казват. Не само възрастно, над 50 години. Не, да. То са факти това. Тези хора са гласували масово за излизане на Англия от Европейския съюз. Защо? Защото те си имат някакви много хубави спомени от детство, защото са били млади, по-свободни, без ангажименти. И другото, което ще видите, че това са хора, които са на социални помощи. Не говоря, че задължително само хора на социални помощи са гласували. Каква надежда имат, които излезе, какво ще се случи с социалните им помощи? Аз лично съм спорил с Фараш в София, когато той обясняваше как българите, като и румънците, като отидат, че са закъщат на социалните помощи. Фанах се на бас с него, още чакам кашона с синьо Джони. Тоест, основно, не ми го е дал. Основното решение не е базирано на задълбочен икономически анализ, защото абсолютно съм убеден, това, което се случи за Англия, не е полезно нито за Англия, нито за Европейския съюз. В същото време обаче съм абсолютно ги разбирам тези хора, които гласуваха за излизане от Европейския съюз, защото наистина в Европейския съюз бюрокрацията е изключително много. Наистина има някакви невероятно... Значи мога да говоря с часове, например, в една английска телевизия. Аз съм виждала толкова глупави евродепутати, да, значи, те решават съдбата на човечеството. Това скривите краставици го отмениха. Но, например, не са отменили на опаковка с сьомга, на която се вижда, че сьомга да пише отгоре съдържа риба. Нали? Това е факт, нали? Не, не, тоест, много голяма глупост, царите. Аз се надявам, че това, което ще се случи до 1 юли 2018 година, са две неща. Едното е, че ще се направят реформи в Европейския съюз и под натиска на тези реформи... Кого? Срампой, Сюнкер, Боже мой, как? По-скоро фрау Меркел. Тя днеска даде заявка. Тя даде заявка, но тя също много сгреши. Да. И дали имаме достатъчно доверие в нея. Тя да лидира. Макар, че тя очевидно ще лидира Европа. Аз имам доверие в нея, въпреки съм съгласен, че сгреши по най-вече беженци. По отношение на беженския проблем. Но аз се надявам, че ще се направят реформи в Европейския съюз. Междувременно англичаните в рамките на тези две години ще изпият, нали, една чаша студена вода. Очаквам както на Фараш ролята, в смисъл популярността му да се увеличи, така и на популисти, независимо дали са в консервативната партия или в лейбъристкото правителство, партия да се увеличи. И англичаните просто вече да имат достатъчно време да обмислят и да не реагират емоционално, както реагираха. Тоест, вие допускате, че може да не се стигне до излизане фактическо на Великобритания? Ами допускам, да. По много причини. Значи аз споменах едната причина. Това е, че две години трябва да минат, докато това се случи. В 50-ти член на Лисабонския договор, където е описано как се излиза от Европейския съюз, той е типичен. Ето затова трябва да се критикува Европейския съюз. Член, който казва, държава има право, съкратено го цитирам, да напусне Европейския съюз, но не определя как това може да стане. Сега те първо ще започнат преговори. В тези преговори англичаните ще разберат, че не е всичко, което хвърчи, се яде. Тоест, те ако си мислят, че ще могат да запазят същите привилегии, защото те и сега имат привилегии. Така, нали? Камерен, че ще освен могат... това Камерен договори много добри условия за Великобритания. Но и сега това, което направи Камерен, е прекрасно държава, за Великобритания. България, в която България получи свободен достъп за работа в Европейския съюз, беше Англия. Всички други държави получихме достъп ние преди. Тоест, пазара на Англия беше доста по-запазен от различни бюрокрации в Европейския съюз, колкото като една друга държава. Сега те ще видят, че не могат да ги запазят тези привилегии. Бившите държави от тъй наречения Commonwealth, не обичам да ги наричам колони, защото примерно Австралия, надали се смислят за колони или Южна Африка, вече реагираха много и Индия. Индия, между другото, 2020 година икономиката ще е един път и половина най-вероятно по-голяма от Англия. Те вече реагират, казват, извинете, ама ние инвестирахме в Европейския съюз чрез вас, както Япония, между другото. Много японски инвестиции за Европейския съюз минаха през Англия. Защото вие бяхте част от Шенген, от еврозоната, ама сега ще го размислиме това нещо. Тоест, тепърва последствията от това, според мен, е вредно както за Европейския съюз и за
Англия решение, ще бъдат видими. Да изкристализират освен и това, може да се промени нещо. Да, както всяка монета има две страни, аз, между другото, съм доволен, че това се случи. Защото ако не беше се случило, нямаше да има промени в европейските. Абсолютно. Сега, понеже сме на финала на нашия разговор, а когато ви канихме, ви анонсирахте, че имате друга важна тема, а ми се струва наистина много важна. Тази за 40-те светлина в тунела за топлофикациите, които иначе ще фалират. Знам, че е ни в Клин, ни в Рекав, да, обаче, обаче на нас ще ни стане студено след 3 месеца и ще искаме парно. Така. Казвайте за топлофикациите. Съвсем накратко, въобще за енергийния сектор. Не е хубаво това, което се случи с Белене, но тази сума трябва да си я платиме, защото има близо 150-60 хиляди евро на ден лихва. В топлофикацията има един много ясен проблем. Проблема е, че Комисия за енергийно и водно регулиране в предишния състав, сегашния състав, сегашния ръководител, между другото не съм му приятел да не мисля, че му правя четки, даже сме били политически противници, защото аз бях фен на царя. За кого говорите? За Иван Иванов, той беше фен на Иван Костов, но той наистина е първия шеф на КЕВР, който прави нещо полезно. Какво прави той? Той е професионалист. Въвежда това, което е направено в по-развити страни от нас. Въвежда нова регулация, обаче регулацията трябва да бъде направена така, че да има по-голямо прогнозиране, възможност да те регулират бизнеса, защото той е регулиран бизнес, тъй като всяка топлофикация е местен монопол, но не можеш да регулираш, да планираш един бизнес, когато на всеки 6-ти месец, защото сега е така, трябва кой точно ще ми определи и каква цена ще ми определи. Това е един основен проблем. Тоест трябва да се направи регулацията на 3, на 5, даже в Европейския съюз някои държави 10 годишен период. Мечта е за сега да се говори за 10 години, но поне да стане като първа стъпка 3 години. Второто е топлофикация София. Три пъти е спасявана с парите на данъкоплатците. Няма да спра да цитирам Маги Тачер, която според мен нямаше да гласува за излизане от Европейския съюз. Макар че го поставяш, аз сега нямам толкова ярък спомен, но четох, че го е поставяла като вариант, все пак съмненията за членството в Европейския съюз. Ако не правите реформи, ще излеземе. Тя, например, е казала нещо много важно, тя много неща е казала. Винаги свършват парите на данъкоплатците и държавата пари няма. Всичките пари на държавата са на данъкоплатците. Значи три. Топлофикация София през последните 15 години е била на малка печалба 2 години. 13 години е била на загуба. Е, до кога ще спасяваме топлофикация? И какво предлагате, господин Кароле? Това, което предлагаме, това, което се случи във Варна, това, което се случи в Пловдив, да поканиме компании, които имат и пари, и знания, и опит, в един абсолютно публичен международен конкурс, да поемат топлофикация София, дали ще е на управление, дали ще е на концесия. Според мен няма кой да купи топлофикацията, за съжаление, в такава ситуация и въобще в близко бъдеще, защото над 700 милиона лева са вече задължения на топлофикация София. Също това не са нейни задължения. Това задължение на всички в България, даже София, където е с най-високия доход на глава от населението, е субсидирана. Защото всяка баба в най-бедното село, която плаща някакъв данък, ако работи, значи бабата не е добър пример, но да речем учител в едно село, което получава някаква заплата и плаща данъци, той чрез своите данъци също субсидира топлофикация. Е, сега пак настройвате хората срещу софиянци. Ама не, работете, вие сте съветник, сте на министър Лукарски, че работете по тази тема. Благодаря. Него работя по тази тема, работя и с енергийния министър, който разбира този проблем. Благодаря. Благодаря за този разговор, благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. До понеделник.